Тук сега ще ви покажа един кошер, който е определен за банка на майки. В продължение на 20 дена са събирани майките в този кошер. Тук са 8 майки. Надявам се да се видят. Тук 4 са си на место. От другата страна има още 4. Пчелите ги обгрижват, хранят ги. И продължаваме. Има още 2 банки да напълниме. Надявам се да презимуват успешно. Крайното зазимяване ще е края на октомври, началото на ноември. За сега толкова.